правенето на дом има своя ритъм, който е по-различен от обществено място. Човека, за който работих, дойде в един период, в който не беше най-добрия в живота ми, в който нещата не се случваха лесно, нито добре. Трудно вървеше живота в този момент и някакси не можех много добре да дишам, не се усещах твърде много себе си. И тук идваха точно тия мои мисли за новия лукс на бавното живеене, за реално всичко това еко, био, природно оттегляне от лукса да се оттеглиш. Дома за мен беше някакси съвсем нормално да поискам да го създам като място за покой. И точно в този момент се появи човек, който пожела точно това от мен. Като задание получих малко отправни точки и доста важни. Една от тях беше подът да е изцяло бетонов, шлайфен бетон. И тази равна и хладна основа някакси много естествено доведе до монохромност и до внимателна употреба на цветове и материали. Трябваше цялото това нещо хем да стане празно, хем да диша, в същото време да има нещо, което да му даде тъй наречения уют. За мен уют е нещо да те държи в пространството. Реално да имаш чувство за празнота, но в същото време да имаш усещането, че някой просто те подкрепя в това пространство. И реално създаването на пространството като някаква красота ти дава възможност за спирка. Дома в част от спирката. Всеки се прибира, спира. И колкото и малко време да излизаме от въртележката, от търчането, дома би следвало да е точно това. Аз не съм човека, който живее бавно. В никакъв случай. Напротив, по-скоро непрекъснато имам нужда да забавям собствения си ритъм, но откривам огромното удоволствие на това да забавиш ритъма, да наблюдаваш, да застанеш в покой. Това място е място, което би могло и да е мое, защото прилича на мястото за спирка.